Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал A Life on the Road. Намираме се в красивата румънска столица Букурещ, а това е летището им Банеаса. То се намира недалеч от града и ще си хванем такси, за да стигнем до нашото Airbnb. Можете да вземете и автобус, но при този дъжд и атрактивните Uber цени просто не си заслужава. През Booking успях да наема този красив апартамент с 2 самостоятелни спални, хол и кухня в центъра на Букурещ и за следващите 3 дни това ще бъде моят дом. Удобните полети, атрактивните цени и моето любопитство са причината да посетя румънската столица този уикенд. Без да губя излишно време, ви казвам, че отиваме на вечеря в известният им ресторант City Grill Коваци. За вечера си избрах салата Атина и известните румънски кебабчета, които трябва да опитате задължително. Здравейте! Ден 2 от приключението ни в Букурещ. Пристигнах вчера по тъмно, валеше много и почти нищо не съм снимала, но за това пък днес се надявам да се реванширам с много хубави кадри. В момента вървя към кафе Ван Гог, което е така must see attractions, така че надявам се да ми хареса, да е отворено и да започнем деня ударно с едно хубаво кафенце. После ще се разходим по центъра, има няколко коледни базара вече и до вечера отивам на терми. Докато вървя към Ван Гог кафе, ще ви разкажа малко повече за румънската столица. Букурещ е най-големия град в Румъния и е столица от 1862 година. В него живеят около 2 милиона души и енергията му се усеща още от първите минути. С първата ни спирка, Ван Гог кафе, удреме на камък. Виждате каква голяма опашка има и за да се вредиш ти трябва резервация. Утре ще опитаме отново, а сега ще пием кафе другаде. Моите хора, кафето на Ван Гог има огромна опашка и ти трябва резервация. Затова решихме да седнем в Джорджиус кафе и ще пием нашето кафенце тук с гръцки вкус. Сега отиваме до известна книжарница Каро Чаробере, нещо такова, не съм много сигурна, ще оставя името долу в описание и пак започна да вали. След това не знам, ще се разходя и Стария град, има няколко пасажа, които искам да видя и нямам особен план, така че ще видим как се случват нещата с времето. Това е мястото, което искам да ви покажа. Картурести Карузел, известна книжарница. Хайде да влезем и да я разгледаме. Точно в сърцето на Стария град на Букурещ ще откриете това наистина вълшебно място. Това не е просто книжарница, а културно средище на 6 етажа, където книгите, изкуството и красивата архитектура се срещат в едно. Сградата датира още от началото на 20 век и първоначално е била банка, но след реставрация през 2015 година се превръща в истинска въртележка на светлина, книги и идеи. По време на комунистическият режим сградата е била национализирана и превърната в универсален магазин. Това е тъмен период от историята на това уникално архитектурно бижу. Едно от най-интересните неща, които научих за тази сграда е, че по време на реставрацията под самите основи са открити артефакти от византийската епоха и стар документ, наподобяващ древно строително разрешение. Това е доказателство, че това място е било важно дълго преди да стане книжарница. Мястото е наистина страхотно и определено ви го препоръчвам с 2 ръце. Здрасти! Това е историческата сграда Ханол Котеи. В миналото е било хан, а днес е реставрирана, възстановена и в нея се помещават магазини, ресторанти и кафенета. Пътят ни отвежда до една от най-старите православни църкви в центъра на Букурещ – Бисерика Шелари или църквата Свети Николай Шелари. Името Шелари идва от майсторите занаятчии на седла и кожи, които са населявали квартала. Първите сведения за тази църква са още от 1664 година.
стъпка по стъпка стигнахме до една много красива църква, която ще ви покажа след малко отвътре. Нямам търпение да я разгледам. Не знам как се казва и ще ви оставя името долу в описанието на видеото. Много ми харесва. Архитектурата в Букурещ е много красива. Има много неща, които може да разгледа човек. Преди да влезна в църквата, направих справка и установих, че това е руската църква Свети Николай. Доста красива отвън, а както ще видите след малко и отвътре. Това е православен храм, който се намира доста близо до университетския площад, построен е между 1905 и 1909 година по инициатива на руския посланник и с финансовата подкрепа на руския император Николай II. Архитектурата е в отличителния руски стил с 7 купола, които правят този храм уникален за Румъния и го отличават от останалите църкви в Букурещ. Нещо интересно, което научих от уредничката на църквата е, че въпреки двете войни и различни политически режими, църквата оцелява без да губи почти нищо от оригиналната си архитектура и декоративни елементи. Освен красивите икони и иконостас, който е изработен по модел на Московския Кремъл, тук може да видите и части от мощите на Свети Силуан Атонски, дарени през 1992 година. Букурещ не е само площади, книжарници и църкви, спирам да ви говоря за тях и ви показвам един от красивите коледни базари в града, този на университетският площад. Въпреки че все още го стягаха и не беше напълно готов, усетих оживлението, наоколо беше пълно със светлини, празнична музика, аромат на греяно вино и вкусна улична храна. Това място създава усещане за истински зимен празник, където местни туристи ще се срещнат, за да споделят радостта от сезона. В последните години коледните базари в Румъния привличат все повече туристи. Кажете ми, посещавали ли сте някой от тях? Мен много повече се ме влекат архитектурата и историята и бързам да ви покажа сградата на Националната банка на Румъния. В съседство се намира този уникален 5-звезден хотел Марморош Букурещ Autograph Collection. Той се помещава в историческа сграда, която преди време е била главната банка Марморош Бланк. Сградата е с над 100 годишна история и е майсторски реставрирана, като е съхранена оригиналната архитектура в стил Art Deco и неоромански елементи, комбинирани с модерна луксозна атмосфера. Любопитен факт е, че до днес са запазени огромните мраморни стълбища и оригиналният сейф на банката, който днес е превърнат в бар, но за съжаление там не ми позволиха да снимам. Пристигнахме пред Мала Вила Кросе пасаж, който е като закрита търговска улица. И сега ще я разгледаме. Тук всичко много ми харесва, хубава украса, има настроение из града. Мака Вила Крос пасаж е построен през 1891 година като пешеходен коридор между булевард Калея Виктории и старата търговска улица Липскани. Той е уникален с жълтия си стъклен покрив, който пропуска светлина и създава уютна, почти магическа атмосфера, докато минаваш между ресторанти, кафенета и барове. Пасажът има характерен разклонен дизайн във формата на вилица. Това е така, защото един хотел в центъра на място е отказал да продаде земята си и архитектът го е обиколил с два отделни коридора. Любопитен факт е, че в началото на 20 век тук се е помещавала първата фондова борса на Букурещ, преди да бъде преместена в по-голяма сграда. Разходката ми продължава по една от най-емблематичните исторически важни улици в центъра на Букурещ, Калея Виктори или Пътят на победата. Това е основен булевард, който е в сърцето на града. Името му е дадено след Руско-турската война и независимостта на Румъния през 1878 година, когато румънската армия триумфално влиза в столицата. По дължината на булеварда ще видите забележителни сгради, музеи, модни бутици, сладкарници, галерии и кафенета. Тази улица е идеална за разходка, кафе на открито или просто да усетите духа на Букурещ. Непосредствено до театър Одеон се намират два много красиви пасажа, пасаж Виктория и пасаж Инглес, както и красивата улица с чадърите, която виждате в момента, а зад тях може да видите малката църква Свети Николай и университета по архитектура. Няма сила на земята, която да ме накара да се реда на такава опашка, за да пия кафе. Просто не, това не е моето нещо. Не разбирам хората, които се редат на опашка, да влязат някъде, да пият кафе, за такива прости неща, като можеш да отидеш съвсем на друго място, да имаш също добро преживяване и без да висиш в студа на опашка. Кажете, вие обичате ли да чакате така на опашки, за да пиете кафе или да влезете в ресторант или не знам, да отидете някъде просто?
Това е сградата на университетската фондация Карол I, а срещу нея се намира Националната художествена галерия или бившият кралски дворец. Между тях се намира конна статуя на крал Карол I, първият крал на независима Румъния, царувал между 1866 година и 1914 година. Отново връщам вниманието ви към университетската фондация и бързам да ви кажа, че е основана през 1891 година от крал Карол. Тя има за цел да подкрепя младежта, студентите и академичните среди, чрез библиотека, четене, образование, културни събития и научна дейност. Днес тази сграда е дом на Централната университетска библиотека Карол I. С бодра крачка прекосявам площад Джордж Енеско и се отправям към една много впечатляваща сграда, а именно Румънският Атенеум или Румънският Атеней. Това е символ на културата и музиката в Букурещ, една от най-емблематичните сгради в града. Построена е между 1886 и 1888 година по проект на френския архитект Алберт Галерон. Архитектурният стил е неокласически с впечатляваща колонада и купол, който се вижда от централния булевард Калеа Виктории. Интересно е, че сградата е финансирана от обществото чрез малки дарения от румънски граждани. Това я прави истински символ на обединението и националния дух. През 1997 е обявена за част от културния списък на ЮНЕСКО. Концертната зала има около 800 места и невероятна акустика и вътре се провеждат концерти на Румънската филхармония. Пред сградата има малък парк, а зад нея са тези уютни кафенета, където човек може да се наслади на коледна атмосфера. Знаете къде ще бъде следващата ми снимка? Какъв хубав кът коледен са направили тук. Последното място, което ще ви покажа днес, е Националният военен клуб в Букурещ. Това е внушителна сграда, построена между 1911 и 1923 година. Идеята за нея идва от офицерите в румънската армия през края на 19 век, които искат свое собствено място за събирания, културни и социални събития. Днес тя се използва за изложби, кино, концерти, библиотека и приема хора както от армията, така и цивилни. Нашата разходка из града за днес приключи, но се приготвяме за Терми Букурещ. Това е най-големият термален парк в Европа и нямам търпение. О, баня, о, кеф. Селската баня, голям кеф. Отиваме. В 5 часа ще ни вземат. Запазили сме тур с Get Your Guide и съм доста развълнувана. Писаха ни, че ще бъдат 20 минути по-късно. Надявам се да ни скамнат. Но знае ли човек, в Румъния сме. Билетите, които си взехме, са с включен транспорт до и от термите и са за 4 часа и половина престой в 2 от секторите. Get Your Guide са широко използвано приложение, съдейки по тази огромна група, която бяхме, но въпреки това нямахме никакви проблеми. Тарам! Дами и господа, добре дошли в най-големия спа, уелнес и термален аквапарк в Европа. Тук има каквото ви душата иска. Басейни, външен, вътрешен, водни парзалки, джакузита, сауни, парни бани, дори и бар в средата на един от басейните. А това е зоната за хранене. Тук има толкова разнообразна кухня, че може да задоволи и най-капризния вкус. Добро утро! Днеска ни е последен ден. Гримирам се и отиваме във Ванго кафе. Имам резервация за днес. След това искам да отидем до парламента и вече ще се отправяме към летището. Вчера термите бяха супер. Препоръчвам с две ръце. Беше много хубаво. Много ми хареса. И мисля пак да повторя. Ако има добри билети, със сигурност лятото също ще е много хубаво. Или на пролет. Букурещ ми хареса много. Хареса ми архитектурата. Вижда се, че града се развива, но някои места имаше и разбутани сгради, разрушени. Видях бездомници тук-таме, но като цяло много ми хареса. Останете с мен да се прекараме и днешния ден заедно. Ние излязохме вече, оставихме ключовете и сега ви показвам манастира Ставрополис.
Сега ще влезем и вътре. Манастирът е основан през 1724 година от гръцкия монах Страто Никаес, който идва от Епир и е архимандрит на Константинополската патриаршия. Манастирът е световно известен с хора си, който изпълнява автентични византийски песнопения, съхранени в една от най-ценните колекции на православна музика в Румъния. А сега ще изпълня вчерашното си обещание и ще ви заведа в Ван Гог кафе. Имаме резервация и чакаме да ни настанят. Чувствам се като VIP. Hello. Hello. Your table is gonna be upstairs. Thanks. Бързам да кажа на всички, че кафето е артистична концепция, а не историческо място, свързано лично с художника. Ван Гог кафе е създадено като тематично арт кафе, вдъхновено от емоционалния свят, цветовете и драмата в творчеството на Ван Гог. Идеята е не да показва оригинали, а да пресъздаде усещане, сякаш влизаш в негова картина. Интериорът е изграден с репродукции и стенописи, вдъхновени от най-известните му произведения, като Звездна нощ и Слънчогледи. Всичко е направено така, че посетителят да се чувства като част от платното, а не като наблюдател. Любопитен факт е, че кафето често се използва като снимачна площадка и е популярно сред артисти, инфлуенсъри и туристи. Да ви споделя, кафето също е много добро, а закуската е превъзходна. Вижте само тези красоти. Капнахме, беше супер. Надявам се и на вас да ви е харесало това, което видяхте от кафенцето. Сега ще посетим парламента, най-голямата, най-високата православна църква и след това ще търсим начин да стигнем до летището. Днес има военен парад, днес в Румъния е национален празник. Не знаем как ще е с трафика, но мисля, че всичко ще бъде наред. Ще се нагаждаме в движение, както се казва. Това е коледния базар пред сградата на парламента, а ето го и него. Уважаеми дами и господа, най-тежката сграда в света, най-огромният парламент, румънският. Сградата е достатъчно известна и няма нужда от допълнително представяне. За съжаление не можахме да разгледаме отвътре, защото днес е национален празник, както вече ви казах, и е затворена за посещение. Но за това пък ще си използваме времето да се разходим из този огромен коледен базар, да разгледаме наоколо. Най-вероятно няма да ни остане време за църквата. И след като разгледаме пазара, ще се предвижим към летището, най-вероятно с такси. Вижда се, че румънците доста са се постарали в организацията на този базар. Изглежда тематичен, има много пространство за всички шатрички, има място за храна, има безброй много вкусотийки, джунджурийки, аксесуари, коледни играчки, които може да си закупите като сувенир или като подарък за някого. Дори имаше павилиончета с ръчно изработени неща, които бяха повече от прекрасни. Където започнахме видеото, тук ще извърши по стара влогърска традиция. Надявам се да ви е харесало всичко, което сте видяли. Надявам се да сте се докоснали до магията на Букурещ. Беше страхотно. Много добре украсени улици, коледни базари, усмихнати хора. Просто цялото настроение из града е някак празнично. Днес имате национален празник. За всички мои приятели румънци, Happy National Day! В коментар ми оставете какво бихте искали да видите в следващите видеа. Ако нещо ви е направило впечатление, за съжаление не успях да ви покажа най-високата, най-голямата православна църква, но трябва да си оставим нещо и за следващия път. Успях да дам първото си интервю за националната румънска телевизия, което беше доста забавно всъщност и неочаквано, но ми донесе усмивки и добро настроение. Надявам се да съм казала някакви интересни неща и някой да ме гледа на румънската телевизия. Сега ви оставям, отивам да си хващам полета. Чао и до нови срещи!